Означава ли това, че един човек по какъвто и да е начин може да те манипулира и по какъвто и да е начин може да те използва? Не. Това не влиза в границите на уважението. Това не означава, че ти не трябва да го уважаваш. Но ти трябва да му опонираш. Да му покажеш, че той греши в начина на възприятието си спрямо живота. И в какво тогава би се изразило твоето уважение? Твоето уважение от една страна се изразява в едно изобличение спрямо него, което трябва да го приведе в границите на правилното разбиране на живота, и от друга, от чисто духовна страна, ти да се умееш да се помолиш на Бога и той да бъде съучастник в неговото изправяне. Нали така, когато говорим за уважение? А не просто да си кажеш, ама аз иначе няма да уважавам, значи трябва да, нали, да си мълча и каквото стане, стане. Не е така. Християнската любов към ближните не ограничава доброжелателството си само до постигането на нравствено съвършенство и външно благополучие през земния живот, но включва в себе си като първа и най-важна задача достигане до душевно спасение и до вечно блаженство. Вторите прояви – учтивост и любезност. Много интересни понятия, те са забравени вече от хората. Забравяме се сега. Малко така назад, като се върнем, ти неща бяха така естествени прояви в отношенията между хората. Ако си спомняте, особено по-възрастните, по-младичките може и да не ги помнят, но по-възрастни трябва да ги помнят. Че някога, като се качеше по-възрастен човек в автобуса, по-младичкият не казваше, абе дърто, стой си вкъщи, че си качил на автобуса. Нали така? А ще стане и ще каже, заповядайте, седнете. Да не говорим за множеството други позитивни прояви на уважение и на любезност към човека. Разбирате ли? Днес тази трагедия, която се случи в това Софийско училище, когато момченцето ритно упорямо 11 годишно момиченце, той е починал. И сега, моментално, мантрата да вкараме психолози вътре. Почне да прави тия психолози вътре. Днес се изправил един психолог и казва, ние сега сме застанали тук, да може да ги изслушаме децата, да видим какви са им проблемите. И какво ще разбереш? Какви са му проблемите ли? Ще разбереш ли на каква основа са се родили тия проблеми? И можеш ли да коригираш тия проблеми, да коригираш извора на тия проблеми? Няма как да го направиш. Тоест, измиваме съвестта си. Пратили сме някои, които още трябва да свършат някоя работа, докато след един месец някой не ритне друг и не стане пак белят и пак да вкараме психолози. Някой в училищата да е имал психолози? Имаш ли такива проблеми? Знаете ли защо беше така? Защото техните родители бяха възпитани преди 44-та година. Е, тук в това се корени цялата проблематика на разрешаване на проблема агресия. Възпитанието и поставянето на това възпитание на духовна основа. Иначе спасени няма. Учтивост и любезност. Едни от най-естествените прояви на християнската любов към ближните са учтивостта и любезността. Обичта се отличава в учтива вноски и се проявява сърдечна любезност. Те извират от християнската любов към ближните и се изразяват външно във вежливи обноски. Християнската вежливост обаче не се състои във външно, формално и механично изпълнение правилата на обществено благоприличие. Такава вежливост е бездушна, студена и практически отблъскваща. Християнската вежливост следва да е сърдечна, топла, затрогваща, приятна, защото е продукт, т.е. извира от недрата на християнската любов.
Много близки до учтивостта и вежливостта са любезността, приветливостта и ласковостта. Всички те се изразяват в нещно отношение към ближния. Обсипват го с затрогващо внимание и изпълват душата му с радост. Християнската ласковост е близка до учтивостта, вежливостта, любезността и приветливостта, но в нея особено са подчертани сърдечната нежност и сърдечната топлота. Човек не може да е учтив, вежлив, приветлив и дори любезен, без да бъде ласкав, и то ласкавост, изразяваща се в учтивост, вежливост и приветлива любезност. В своето послание до Римляни в 12 глава 10 стих Свети апостол Павел съветва: бъдете един към други нежни с братска любов. През земния си живот Господ Исус Христос винаги проявява учтивост, вежливост, приветливост, любезност и ласкавост към всички хора и изисква това и от своите последователи, видно от Евангелието по Матея 5 глава 47 стих, 10 глава 12 и 13 стих. Особен израз на християнската ласкавост е поздрава, целувание любовно, така както се изразява светия апостол Петър в своето първо съборно послание, 5 глава 14 стих, или свето целувание, посланието на светия апостол Павел до Римляни, 16 глава 16 стих, и 1 Коринтини 16 глава 20 стих, както и второ послание до Коринтини 13 глава 12 стих. Така чрез тези качества и прояви християнската любов създава братска атмосфера, в която се долавя тихото сияние на невечерната светлина и на непрекъснато влияние на Божествената благодат. Тук само ще вметна нещо, което не съм написал. По какъв начин се отнесе Христос прямо Юда в Гециманската градина? Помните ли? С целуване ли ми пред на ваш приятел? А не, целувание не е имало, целуванието беше от Юда, нали? Това беше паролата фактически за предателството. Но как Христос се отнесе? Каза му, не му каза: мъкни се бе враг, нали ти казах, че още през нощта, когато яде с мен от една купа, ти казах, че ти си предател. Така ли му каза? Не каза му: приятелю, защо си дошъл? Нали така? Приятелю, защо си дошъл? И то с една нескрита любезност, обис прямо него. Тоест това беше последното послание на Христос прямо Юда. Последната възможност, която Христос му даде за покаяние. Ако в този момент Юда, независимо, че го е предал, Христос пак щеше да бъде хванат, щеше да бъде осъден. Ако Юда беше пристъпил и след думите на Христос: приятелю, защо си дошъл? Юда му беше казал: Господи, съгреших, прости ми. Той щеше да бъде опростен. Християнската учтивост, вежливост, приветливост, любезност и ласкавост не изключва справедливото негодование и братското изобличаване на ближния, когато последният постъпва несправедливо. Който истински обича, не остава безразличен, спокоен и невъзмутим, когато ближният му извършва неправди и нагло потъпква човешките правдини и светини. Християнинът е длъжен братски да го изобличи, когато това е необходимо за защита на истината и правдата и за неговото поправяне и спасение. Сам Господ Исус Христос изисква от своите последователи, казвайки: ако съгреши против тебе, брати, иди и го изобличи насаме, ако те послуша, спасил си брата си. Евангелие по Матея 18 глава и Лука 17 глава. Но знайте, че Христос казва и нещо друго. Ако съгреши брата ти, иди го изобличи насаме. Ако не те послуша, сами двама свидетели, иди го изобличи пред двама свидетели. Ако и тях не послуша, да ти бъде като езичник. Тоест, да го отстраниш от общение. В обществената си дейност Спасителя често прибягва до изобличение, продиктувани обаче от обич и имащи за цел поправянето и спасението на изобличаваните.
Нека никога не забравиме думите на Блажен Августин, че любовта може да бъде твърда и да наказва, за да поправя, а горделивостта любезна и да дарява, за да се хареса на хората. Чухте ли ги какво тия думи? Блажен Августин казва, че любовта може да бъде твърда и да наказва. И то поради една причина, за да поправи човека. А горделивостта да бъде любезна и да дарява, за да се хареса на хората. Той казва, по-добър прием намира раната от обичащия, отколкото благодеянието на горделивия. От гледнище на християнската етика, осъдителен е само безпричинният и несправедлив гняв, понеже с него се извършва само и единствено грях. Евангелието по Матея 5 глава и посланието до Ефесин 4 глава. Третите прояви – искреност и правдивост. Едни от извънредно важните прояви на християнската любов към ближните са искреността и правдивостта. Не можеш да обичаш ближния си, ако не бъдеш искрен и правдив спрямо него. Искреността, която можем да назовем и откровеност, е такова душевно разположение на човека, при което той не скрива от своя ближен отнасящите се до него мисли, чувства и намерения и избягва прикритостта, притворството, дволичието и лицемерието. Идейно сродна на искреността е правдивостта. Тя се състои в постоянно и дразновено говорене на истината и в избягване на всякаква преднамерена и умишлена лъжа и измама. Искреността и правдивостта се изискват не само от нравствената ценност на истината, но и от достоинството на самия човек. Тя има огромно значение за преуспяването и моралното усъвършенстване на отделната личност, и за напредъка и благополучието на цялото общество. Който не обича истината и не свидетелства за нея, той уврежда човешкото си достоинство и подрива опорите на общественото благополучие. В очите на християнина истината в света, защото се намира в пълнота у Бога и защото въплатилия се Бог Слово е самата истина. Тоест, това казваме, че изискването на Евангелието спрямо човека е винаги да се казва истината. В повечето случаи тя е неблагоприятна, но тя трябва да се каже. Така ни учи сам Спасител Христос за себе си. В Евангелието по Йоанна 14:6 стих той казва: Аз съм пътя, истината и животът. Поради светостта на истината, от вярващия си иска да не се отклонява от нея и да не опетнява чистотата и честта със лъжа. Пак една скобичка. Евангелието по Йоанна 8 глава. Докараха прелюбодейката да го провокира, той да я съди по някакъв начин. Казаха му, тя е прелюбодейка и според нашия закон трябва да бъде убита с камъни. Ти какво мислиш? Но Христос не им отговори. Наведе се и пишеше. И когато те бяха до безкрайност настоятелни спрямо него, защото те не случайно я закараха, не просто да го направят съдия, а да го вкарат в някаква форма, в която биха могли да го укорят. Тогава той им каза, който от вас счита, че е без грях, нека пръв да хвърли камък. И те всички се отидоха. И когато той дигна глава, видя само жената и каза, жено, де са твоите мъчители, как беше точно? Обвинители, а така, твоите обвинители. И тя му каза, всички се отидоха. Той казва, иди си и ти, не дай повече греши. Не дай повече греши. Веднага, понеже говорим за истината, веднага след случката, Христос казва едни изключителни думи.
Помните ли, много пъти сме ги казвали. Ако пребъдете Словото ми, ще станете мои ученици и ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. Какво е това да пребъдваш Словото на Христа? Тоест, да живееш в вярата. Как се живее в вярата? Чрез любовта. Иначе вярата е нефактологична. Без любовта, вярата е мъртва структура. Върху мъртва структура не можеш да градиш жива надежда. Разбирате ли какво казва тук Христос? Според псалмопевеца, свети цар и пророк Давид, Псалом 5, стих 7, Господ се гноси от лъжата и коварството. Ти ще погубиш уния, които говорят лъжа, от кръвожадени и ковален Господ се гноси.